питай го, Слав, как така ще сложиш свинска опашка на хуя? Слав, как така ще сложиш свинска опашка на хуя? Слав отговаря. Ето така, вземаш хуя, вземаш свинската опашка и стягаш. Около мъдите и хуя. И врата. И врата. Момиченце, вие там с какво си играете? Не. С помпичка. Къде, къде искате да си я проводите с помпичка? Канала. Добре, се изказах ти. Имате ли да кажете нещо, младежо? О, чарпака по путката. В същото време се намираме срещу така наречения конак. Което означава? Може би тук са акали коне, т.е. кон ака. Кон ака в конака. Мога да ти кажа едно такива. Турци мръсни на конака, са открили амоняка. Не знам, че е. Добре, този човек. Курва на легло те чака, не забравяй амоняка. Ти не кажеш нещо за цвета. Ти си долен шибаняк, че затрога с амоняк. Но имате поведение пред камера, забелязвам. Аз съм половин човек. На половин работна заплата. Къде ще е? Аз съм половин човек, ям половин велика хляб, работя на половин работен ден, живя в половин стая, при полусестра ми. Половин работна заплата. Да, нещо такова. Сега ще му го кажа. Шефе, шефе, знам, ти си голям, стоп, благодаря достатъчно.